Здравейте, вълшебни приятелчета! Пролета вече е тук и само преди няколко дни една феичка ми подсказа тази приказка, която е свързана с дарът на първият пролетен цвят и аз нямам търпение да ви разкажа и съм сигурна, че дори да сте я прочели вече, по различен начин ще ви звучи, по начина по който я четете и по начина по който я слушате. Някои от приказките наистина не дава да ги записвам, а други пък искат само да ги разказвам. Тази се оказа много специална, защото иска и да я запиша и да я разкажа. Вярвам, че ще ви вдъхнови и ще ви направи по-бдителни и наблюдателни към заобикалящия свят, който крие своите тайни и смисъл. Ами, ето и самата приказка. Беше затворила очи, защото слънцето огряваше лицето й, а тя обичаше това. Усещаше нежната му топлина по кожата си, косите си и долавяше неговата първична сила. Доскоро слънцето само светеше над застиналата земя и току-що беше започнало да дарява не само светлината си, но и своята топлина. Тя носеше специален заряд и самата чудна сила да пробужда всичко, което беше заспало или пък да дава тон на новото начало. Точно това очакваха милиони пъпки по дърветата в околността, но нашата мъничка фея се интересуваше само от една единствена. Тя беше вече в напреднал клас в училището за феи и имаше за задача да намери първият пролетен цвят, който ще се появи в гората. Той бил много специален, защото носил първия тон, първия заряд на новата пролет, на новото начало в цялата гора. Освен това, от него излизал най-сладкият и най-специален аромат и светлина, а феята трябвало да си вземе част от тях и да ги занесе в училище, като доказателство, че е познала кой ще бъде първият цъфнал пролетен цвят. Тя кръжеше над всички дървета с дни, наблюдаваше ги и се опитваше да узнае кое ще бъде дървото с първия цвят. Накрая се спря на едно дърво и зачака. Всяка сутрин проверяваше пъпките му и се опитваше да познае коя ще бъде първата разцъфнала. Така тя тренираше интуицията си, а без нея в нейния чуден фейски свят е много трудно да се живее. Имаше си своя рутина. Сутрин ставаше, обикаляше дървото, минаваше по всяко клънче и оглеждаше всяка пъпка, а после пееше заедно с утрените птици поздрав на новия ден. След обед проверяваше пъпките и играеше с пеперудите и боболечките, а вечер, преди да заспи, отиваше само до клончетата, които беше сигурна, че първи ще разцъфнат много скоро. Тя внимателно разглеждаше пъпките и как се променят те. А сега искам да те попитам, досещаш ли се за какви признаци на разцъфване е следяла малката фея пролетните пъпки? По какви малки и тайни знаци тя е познавала, че пъпката скоро ще се превърне в цвете? Помисли и сподели, а най-добре е много скоро да отидеш до някое хращче или дръвче, което все още не е разцъфнало и да видиш колко добре са напъпили неговите пъпки и ти самия да се опиташ да познаеш коя скоро ще разцъфне. Убедена съм, че ще ти бъде много интересно, а и ще усетиш нещо много различно, което може да те вдъхнови и да ти помогне да станеш още по-любопитен за тайният живот, който цари в близкия парк или в гората. Но хайде, пак се отнесах. Връщаме се към приказката. След вечерната проверка тя разказваше истории на звездите, а звездите й разказваха свои и така тя заспиваше сладко. След няколко дни вече беше почти сигурна къде ще се появят първите пролетни цветове
И буквално заживя на това клонче и по-точно до тази пъпка, която подозираше, че ще бъде първата, която ще разцъфне. Дните минавали. Някои утрини ставали много студени и дръвчето като че ли не искало да разцъфне. Пъпките сякаш отново заспали. Но тя не се отказала. Стояла неотлъчно до тази, която беше избрала и чакала. Чакала, говорила й, пеела й, дори разказвала истории, докато една сутрин търпението й най-сетне се възнаградило. Малката фея тък му се беше приготвила да посрещне слънцето, когато чу нежно пропукване. Тя се стъписа и побърза да обиколи всички назрели пъпки на дървото, но нито една друга не беше толкова готова да разцъфне, като тази, която вече си беше избрала. Тя наостри уши и едва долавеше нежното разлистване на първото листенце. Направо започна да подскача от радост и запя. В този миг слънцето започна да огрява с лъчите си цялото дърво. И когато освети нежно първото листенце на първата разпукала се пъпка, тя бавно започна да разлиства и другите си листенца, докато накрая се появи то, самото чудо, първият розов пролетен цвят. Сърчицето на малката фея биеше силно от вълнение, но тя веднага се опомни и извади вълшебната си торба, в която имаше специални шишенца за съхранение на аромата и светлината. Взе си мъничко от тях, пое си мъничко от аромата и светлината на пролетния цвят, прибра ги грижливо, а после затанцува от радост и запя благодарствена песен на слънцето, на дървото, на целия свят и на живота, в който беше попаднала. Толкова се беше улисала да празнува, че не забеляза как и другите цветчета, които се появиха едва няколко секунди след първият пролетен цвят, започнаха да цъфтят. Тя толкова се зарадва, че започна да ги целува всички наред. Обикаляше всяко цветче и го целуваше нежно, като подивяла от радост. Обичаше аромата им. Обичаше аромата на новото начало. Запечата го завинаги в себе си и всеки път, когато искаше да започне нещо отново, си спомняше този аромат. Ароматът, който я освежаваше, вдъхновяваше и й даваше сили да продължава напред, дори когато й беше трудно. Всъщност и ти можеш да правиш същото, защото много скоро пролетта ще те зарадва с някой пролетен цвят, ако вече не го е направила. Не го подминавай безразлично. Отиди до него, приближи се и го подуши нежно. Опитай се да запечаташ в ума си неговия аромат. И всеки път, когато не се чувстваш добре или когато имаш нужда да започнеш нещо от начало, извикай този аромат в ума си или най-добре, ако намериш парфюм с него, просто си го носи винаги със себе си и го ползвай, когато имаш нужда. Това ще ти въздейства ободряващо, освежаващо, изцеляващо и много вдъхновяващо, защото вече ще си се заредил с енергията на първият пролетен цвят, на самото ново начало. Това си е чисто вълшебство. Колко много вълшебства има около нас, но умеем ли да ги забелязваме? Откриваме и да се възползваме от тяхната магия. Ти умееш ли това? А досещаш ли се за някое друго подобно? Сигурна съм, че ако се замислиш, ще откриеш много такива. И сам ще се убедиш колко вълшебен и красив е нашия свят. Вярвам, че приказката те намери в точното време и те вдъхнови и освежи, за да имаш най-прекрасният пролетен ден и още по-прекрасен пролетен сезон. Благодаря, че ме изслуша. Ако искаш да слушаш още приказки, се абонирай за този канал, а ако предпочиташ да ги четеш, можеш да ги намериш в моя сайт, който ще откриеш в описанието към тази приказка. Благодаря ти
Изпращам ти светлина, отивай да вълшебстваш в пролетната слънчева магия и до нови срещи!